Смятам просто да се улесня, като си махна дредовете. Да, много тъпо. Дредовете, много си ги обичам. Определено това е моята прическа от някаква гледна точка, защото в моят случай има един филм, където аз съм разцепен между спортист, боксер и артист, художник, татуист. Ще я кажа музикант, но не съм точно музикант, просто правя музика за кеф. Но да кажем артист и спортист. И когато имаш тези няколко характера в себе си, просто някак си едното те дърпа към това да изглеждаш така, дречетата, татъччета, работи. Това ми е артистичната страна, която съм развил през последните 6 години супер активно. Но спортната ми страна иска да няма никаква коса. Спортната ми страна има нужда след всекидневните тренировки да си мие главата и да се чувства свежо, да се чувства леко и да не се занимавам изобщо с дредовете, защото както и да го гледаш, тия дредове си изискват грижи. То е къпане, те се къпят по някакъв уникален начин, всичко става много бавно, зимата съхнат супер бавно, после трябва да се заплитат, да се оправят, да се затягат. То е уникална работа и това е според мен прическа за хора, които имат достатъчно свободно време в живота си. Аз примерно не мисля, че чак имам някакво свободно време, защото гледам всяко време да го оползотворя и да творя някакви работи, да правя се нещо. Тъй, че просто ще се наложи да ги махна. Sorry, дид, човека, който ми прави дредовете. За втори път ми ги прави и за втори път ще ги махна. Извиняй, наистина. Това изобщо не е дисреспект към твоя труд. В никакъв случай. Много си обичам дредовете, но просто трябва да си вляза в костюма на супер добрин. Тъй, че някак се е неизбежно. В смисъл, сега се прибирам и си махам дредовете. Аз ще заснема и това всъщност, защото целият процес трябва да е документиран, за да може всеки да бъде вдъхновен, мотивиран и просто да действа. И след като се пострижа, смятам да направя едно нещо, което много време смятам да го правя, но разбира се, нямам съм време или енергия, така че днес ще го направя. Общо взето имаме 5 неща, над които да мислим и да действаме по-скоро, не само да ги мислим и да ги говорим. Важно е действието, защото за да стигнеш до дадена цел имаш 3 стъпки и те са мисъл, манифестиране чрез говорене и действие. Тъй, че ти трябва да направиш третата стъпка, за да завършиш процеса. Само да го мислиш, само да го говориш, няма да стане. Можеш даже да не го говориш, можеш само да го мислиш и пак няма да стане. Обаче, ако действаш според това, което говориш и мислиш, те и стават работите. Следователно, изговорих ги вече, мислил съм ги преди той, сега ги изговорих и сега е време да ги издействам, за да се случат реално. Така че отивам сега и включвам на летния боксов режим. Айде! Няма какво стане. Освен да стане. Как ме виждаш така да играя с паренка? Ще залъгвам много хората по принципа, ама не. След всяка тренировка къпане на коса. I don't think so. I like it, but no. Може би един ден, като устаря, ако устаря, когато имам по-спокоен начин на живота, ще ги пусна пак. Този път тогава вече косата ми ще е побелява натурално и няма да има нужда даже да ги боядисвам, защото по принцип исках да са бели дредове, но някак се не ми се получи. Явно ще трябва да ги оставя сами да побелеят. Така или иначе обичам нещата да се чуят натурално. Така че време е за екшена.
Така, след като вече летния фит, спортния фит е на лице, време е за екшън. Между другото, ако някой ме види в момента, мъкна чувал, стойка, сака и снимам. Значи аз вече съм много корав. Обаче спирам, защото спирам да съм много корав. Окей, тук имаме един, де се закачил. Малко не успях да вляза с круш, се състои. Но няма проблема, аз съм тук да те спася. Та, това е моето спотче тук, където смятам да се опитам този господин чувал да го закача тук. Което не знам как точно ще стане, защото той е малко тежък, пък аз съм малко сам. И имам малко само две ръце, с които не знам по-напред да го държа него ли, да го закача горе ли, не знам. Но след като го направя, почвам да загрявам. Ще се включи пак. То перфектно стана, То направо заспа. Аз си мислех, че всъщност ще опира земята и се притеснявах дали да не е много голям. Обаче е много добре. Перфектно става. Ето. Направо чувал мечта. А сега е време да се сложа бинтовете и да загрея. Както казах, загрявката е много важна, затова първо ще загрея хубаво, може би ще побяга малко, ще скача малко на въженце, както споменах. След това мисля, тествам този чувал, защото до сега единствения начин, в който съм го тествал, бил вкъщи, заврян въгъла, но честно казано, тъпа работа. То се чува, то дън, то мън, то направо тъпичко. И като цяло много ма кефти място, защото е на открито. И всяко едно място, където е на открито, е перфектно за тренировка. Защото, примерно, зали са много яки, обаче там много често, примерно, има зали, които нямат много добра вентилация, не са проветрява много добре. Но най-добре си е да тренираш навън, сред природата. Също е много добра идея. Тъй, че тренировките навън са препоръчителни. Поне от време на време е добре да се тренира навънка, защото въздух чисто друго казва. Сега малко пече тук. В принцип нямам никакъв проблем, понеже е 8 часа сутринта и слънцето не е още толкова силно, за да ми причини нещо кофти. И мисля, че е перфектно време за тренировка навън лятото. Моите прогнози, по принцип аз не че обичам, но то така се случва. Като си помисля нещо или така някак си интуитивно го усещам и то по-ста. Следователно, моите прогнози за тук са, че най-вероятно сега едва ли днес, но ако идвам по-често тук, ще се завъртят и други хора, с които може да тренираме. И примерно дори и деца, тинейджери, големи хора. Реално, който дойде тук и ма види тук с чувала и прояви желание, може да се поразцъкаме лекичко, тъй, цак-цак, групови тренировки, тилни. Но за в момента съм сам. А дори война е сам, когато е война. И да. Какво? Между другото, взех си много въже с тежести. Често казано, не ми изглежда кой знае колко тежко, сравнително по-тежко от той, но то реално, като се забъркаш да правиш такова 10 минути въже с тежестите, малко или много те ще се усети. Тъй, че почва малко с тежестите, след това ще сменя с по-лекичкото, ще гледа малко по-експресно и по-бързичко. Тъй, че па! Само, че много жегичка стана. Пък съм се забравил хавлия да се взема и ще използвам тениската за хавлия.
понеже нямам търпение да пробвам крушата. Мятам, защото ще откача. Ще падне гредата. Чува ли са много? Чува ли са много? Не. Супер. Цигарките се казва думата. Който пуши, веднага да спира. Моментално. Между другото, две от най-важните неща в бокса, за мен специално, са въздуха и рамената. Тези двете неща в началото трябва да работиш много над тях. Защото по време на спаринг има два варианта. Да ти свърши въздуха и да режеш бой, и да ти паднат рамената и пак да режеш бой. Защото гарда ти не е горе, ами е долу. И падаш. Следователно, той са две от нещата, които аз лично гледам да работя в момента върху тях. Примерно въздуха ми свърши. Ударим в черния дроб, диафрагмата и във всичките органи вътре. Но съм готов за следващото. Окей, мисля да поблъскам още малко и спирам. След това ще направя малко упражнения, малко лицеви тилни и мисля, че за днес всичко е окей. Лека по лека, стъпка по стъпка, малко по малко, капка по капка. Окей, свърших тренировката. Между другото си бях казал, че когато дойда тук да направя тази тренировка, понеже от доста време я обмислям, и си казах, когато дойда тук да направя тази тренировка, всички бокуци, които са тук около игрището, ще ги обера. Защото не като да няма някакви мръсотийки, обелки, вафлички и така нататък. Тъй, че ще помоля всичките, които идват тук, нищо не ви коства. Ето там е кошчето там отзаде, чоплите семки, поп, вътре. Белите вафличка, вътре. Пити там нещо, вътре. Не е толкова трудно. Така, взех се ръкавици, обаче забравих да взема чувал. Следователно, с едната ръка ще позаснема, а с другата ще посъбирам. И така ще комбинирам. Може би няма да снимам всичко, за да мога да ги събера като хората. Тъй, че само те ще направя едно кръгче, да се види какво става. Даже направо. Направо обръщам. Ето тук има бакученци, ето тук има някакви бакученца, капачица. Тук отвънка имаше доста, но явно има и други хора, които събират. Ето така някаква бутилчица някой се остава. Ето така някакви зирики. Тук отвънка сравнително чистичко. Определено някой е чистил. Не знам дали някакви чистачки или някакво нещо, но беше доста по-мръсничко там някаква трупичка и те са древните работи, ще ги посъбера. И ще се ходя, защото вече слънцето стана доста силничко, така и го там. И леко почна да ме боли главата.
но няма никакъв проблем. Важното е, че направихме тренировката. Кратка, но от сърце. Тъй, че понапеках се, понатренирах, подишах малко въздух и сега е време да ходя да се почивам, защото следващия епизод е на път. Тъй, че трябва да се почина, защото дропчето ми е леш. И те. Айде.